Няма да съм аз, ако не ви покажа какво напазарувах на оферта. Ще започна с чантата от Waikiki. Нещата, които са вътре, са само единствено за детето. Взех му комплекти. Блузка с панталонче, тъй като всеки ден носи само това. В смисъл, това е масовата дреха, която се носи. Това е най-удобно, вместо да мисля да комплектувам панталон с блуза. Баща му настоя да вземем ето този черен екип. Той всъщност и най-скъпият. Средна работа между тънко и дебело. Страхотно е за този период, дори и за зимата. Цената е 20 лева на редовна цена, което е супер. Продължаваме с ето този комплект. Баскетболна топка с черно панталонче. Този е най-тънкия комплект. Ето, цената е 15 лева. И най-дебелият комплект. Той е ватиран отвътре. Ето, ако искате да го видите, ватиране. Отпред на блузката има динозавърче, страхотно е за момченце. Цената е 17 лева. Waikiki, както винаги, са страхотни. Ще продължа с дюск. Реших този път да не снимам от магазина. Взех си коледни неща. Та-да-да-да! Аз съм сигурна, че на видео не ви изглежда добре, но това според мен от много давно искам да си купя възглавнички за дивана. Купил съм си само две, искам да купя няколко и мисля, че диван изглежда по-добре, когато са няколко вида възглавници, не са еднакви. И първата, на която заложих е тази лъхичка, не е много мека, но пък е много си е коледна. В смисъл, много ми харесва. Такива изчистени модели много ми харесва. Другото е, няма как безколедно бастунче. Просто няма как. Много ми е оригинална. В Синсей продават също. Видях ги на живо, но някакси те са като плюш. Като плюшена играчка, а това е не знам, по-качествено ми изглежда някак. Започнах за Коледа с тези две възглавнички. Аз съм сигурна, че няма да приключа с тях, но това е началото. Все пак за много хора е рано, за мен не е рано, но аз изимам така. На всяко излизане по едно-две неща. Не мога да пазарувам наведнъж всичко. Цената на двете възглавници беше 28 лева, мисля, че едната беше 14, което не е изобщо много. Минахме през DM. Аз съм разпуснала покупките от DM в различните чанти, така ще да ползвам да го видите хубаво. Ето това съм взела от DM. Това нещо е страхотно за подарък. Цената му е 8,99, вътре има 3 кремичка за ръце. Ето това се сваля, не знам каква роля играе, но се сваля. И ето джентилова къщичка, мисля, че е изключително сладка. Отваря се ето от тук. Цената му е 8,99, пак повтарям. Ето ги кремички, ето как изглежда отвътре. Предполагам да ви кажа после може, защото се не са напълни с бомбони или пък да си го използваш за украса. Има много такива комплекти, но пак реших да не съм, защото всеки, който иска, може да сходи до DM и да види какво има. Ето ги кремичката. Те са различни. Аз съм ги взела за подаръци, няма да ги използвам всички аз. Не знам колко често трябва да си мажа ръцете, за да ги изразходвам. Не миришат коледно, поне на мен не ми миришат коледно. Но няма значение, всяка една дама трябва да има кремче за ръце в чантата. Аз да ви кажа, винаги съм нуждала от крем за ръце, точно когато нямам. Това е закон. Точка. Купих други неща от DM, сега има ли нужда да ви показвам? Да. Те не са интересни. И ще продължа с резерв. Промоциите в сайта приключиха, но не и в магазините, така че ако искате да поговорите на промоция, вървете в физическите магазини. Аз взех ето тази рокля, която на повечето ще им се стори, че е нощница, но не е. На мен ми е много, как да кажа, да знам. Ще се снимам и ще ви се покажа, но не днес. Много е красива. Шумка малко, имаше коланче подарък. Редовната и цена е така, ще ви покажа. Интересното беше, че различните размери са на различна цена. Емката е 36 лева, а пък XL беше 40 няколко. Не им разбирам логиката, но както иде. Роклята е топ. Аз днес бях с каубойски боти и просто седеше уникално. Ами хора, мили хора, това беше. Чао и до скоро!